Не са ти. Да, как няма, я да ти видя какво. Да се обърне. Но майко, такова насиране, съм виждал. Не. Капа се на сарата, каче ти изби през газа. Вижте, драги зрители, какво се казва избиване на лайно. През гърба. Сега, кръго, точно към банята тръгваш. Направо ще те къпа. Влизай в баня. Да, ако. Айде! Чакай да се изтрия на детенце. Стой сега. Не може, няма вече вода, не може. Не може, не, няма, няма. Няма, няма. Ай, топчето, виж топчето. Няма, няма, хайде. Ела, то обличам, че ще стигнеш. Няма вода вече, край. Свърши вода. Ела тук. Ела, да то обличам. Ало. Симонке! Не мога да си навиваш те на...